Нашата гимназия има 56 годишна история. Преди 56 години, поради възникналата необходимост от икономически кадри в областта, се създава първото икономическо училище, стопански техникум, с 71 ученик. И така до наши дни, когато вече професионална гимназия по икономика и мениджмънт наброява 900 ученика, дневна форма, прием след 7 и 8 клас, разпределени са в 34 паралелки, в различни атрактивни икономически специалности. Това са икономическа информатика, това е една от най-новите специалности, много актуална на пазара на труда. Банково дело, оперативно счетоводство, митническа и данъчна администрация, малък и среден бизнес, икономика и мениджмънт, финансово посредничество и много други. В нашата гимназия и въобще в икономическите гимназии, занаята в тези гимназии, това е счетоводството.